Здравейте, приятели! Това е първи епизод на Майнкрафт Креатив. Аз съм Божи Viper 115 и така ще ви покажа къщата. Първо реших да започна от мина. Защото все пак после ви покажа често за какво става въпрос с Iron, Gold и диаманти. Така, тук такова диамант, такова... И да ти има вкъщата общо, дето нямам била работа тук. Чай се къде бяха. Така бе. Добре. Ей, капак. Така. Ай, трябваше да се натисна двата спейса. Така. О, трябва ми става гадно. Така няма се, ако лавата ме подпали, спокойно. Няма такова. В какъвто лап мамкам. Така. Тук направя феймовете мамкам. Защо? Добре, както и да е. Да, факт е така, ето ги стълбите. Така се прибирам в къщичката, му пътят е малко дълъг. Надявам се да не е толкова, не всъщност не е толкова дълъг, колкото си мислех. Така, сега ще покажа честа. Надявам се, все пак и поредицата ви бъде интересна. Все пак, ще знам, че повече ви харесва survival-те. Но ако искате, мога да направя клип на други, защото си имам още, значи сега Div, War for Tanks, GTA San Andreas. Значи имам още 3 игри. По време докато правим нещо, да, тук си имам кученца, това не мога да предадя какво, обаче сега го наричам аз Макс. Това Ружа, това Божи, това Габи. Да, ето е тук къщичката. Съндък са мината, ето мога да видите. Така 50, лазари, 60, 3 стака. Всъщност 4, извинете, просто ще стане 5, тъй като изпира още 4 айрон. И един стак злато, 19 диаманта, 6 емералди, емералда 35 ключета и плюс 11 ще станат 46. Така. Сега като станат ми 4 ще ми останат 41. Добре. И така, чакай, трябва да сложа малко. Тук ще бях направили доста. Не толкова много, де. Да сложим айрона, тук голда. Добре, кученцата ми, ето външно как изглежда, сложил съм малко табели, за да се опътвам. Пак се загубя някъде далече, ако не мога да се върна обратно в къщата. Ако се върна обратно в къщата, вместо вратата направих торч. Нищо. Така. Добре, не трябва там отворено. Добре, не знам, че ми правя такъв фермата. Така, фермичката... Кога поставяш птеницата? Ето всъщност... Тук ще стана готов, малко ще го обера. Също ще го обера, след като свърши клипа, де. Така, тук е с картофи, там е с... Тук е с моркови, а тук е с пшеница за овца, крави и за сементата за пшеницата се едат кокошките. Така, аз ще ми втора мина, която ето там, после ще я покажа. Така, тук, да забравя да каши на втория етаж. Пак ще ако правиш пиленце. Така, тук е вашата, това е къщата, това е моето легло. Всъщност трябва да вече ги пусна, все пак трябва да сложи капак. Така, так само. Добре, така бях да сложа капак.
Махни. Може. Как те затапих, нека. Как пак не спасим къде беше? Това ще ми трябва със сигурност. Защото повече влезе в survival режим, исках просто да се таковам. Така, стълбички, къде беше капака? Змиите са най-големият ни страх и най-голямата ни болка. Благодаря ви от сърце. Пак земята се пак не може животите така да ги остава постоянно. И трябва да махне стълба, което разбирам. Гадно. Чак ще спадна. Аз се бъркам бутон вместо. Така слагам. Така вече може да си... Те ще ме следват дори. Те дори ще ме следват. Това е гадно. Като стана, трябва да седнат някъде да ги зволя. Стрелецът е бил член на червената бригада. А човекът в колата? Колата е открадната. По нея няма отпечатъци и насочките хора, които са го видели да излиза от нея. Така някъде къде видим къде го сложиме, тук ще го сложи, идеално. Бригада е отговорна за убийството на пресконференция тази вечер. Тук да се заснека за материалите. Може би иска да си помислим, че са те. Случаят не е нов. Ако искате, може някой ще направя такова. Клиповете ще бъдат около рамките на 15-12 минути. Все пак достатъчно е. Така, ето може да ми видите изцяло как изглеждам, ето. Ще ви пратя и сайта в коментарите, който ако някой иска да си направи с човек като мене, ще му го пратя и той да си решава, става тъмно, обаче... Бождаре, Да, пицата като тръгваш да си лягаш, да служи на масата. добре. И като не си идиот от това. Добре. Ще сложи да си легна. Абе, Сам не мога да се тихо! Все пак снимам. Така, кажи сам. 45, тап, но и още все пак не съм виждал. Дали вече се анализира ефекта? 3 и да си лягам, защото не се чака до... сутринта, защото много бавно се пече. Пак толкова айдем, какво е? 18 часа няма да го чакам толкова време. Защото като си го легнеш, ще се преработи тяле. Так, сега ще ви покажа втория етаж. Така. И ще отидем във втората мина. И малко ще отида в мината извън кадър, защото все пак и там може да има някакво диамантчета. Така после си направим броня от диаманти, от злато. Златото не е толкова, защото все пак златото ще направим злати блокове в хода. Все пак, защото знаете, че ако някои знаете, защото ако някои не знаят, го се чупи много лесно. Ако така предиграят Майнкрафт, това го казвам. Така, тук е тераската. Това е стаята за гостите. Тук си имам съндък с пържоли, нямам нищо тук, ето може да видите. Сега ще ги преместя. Тук така имам седнове. Тук може да се каже, че балкон е за те, които пушат. Светно. Изглежда малко по-луксозно. Все пак. Хронометърът е бил настроен за минута обратно. Това общо взето. И слагам си табелки. Слагам си табелки за такова. Слагам си табелки за да се опътвам. Все пак те, които идват с първи път в къщата и които се запознават. Да се опътват. Трябва да направи туалет. Трябва да има на втори и на първи етаж. И съм със същия снайпер като неговия. Ще видим. Все пак. Ще видим. Ще направя такова. Така, още една минутка. Вече виждам, че защото такова. Така. Сега вие колко минути стана дълъг клипа. Така.
Още 10 секунди ще го направя. Дами и господа, надявам се, това беше за първи епизод. Надявам се да ви е харесал. Аз отсевам кълвини. И до скоро! Хубава теория.